уважаеми мили приятели, вече мога да кажа в чиста така съвест, драги колеги, конкуренти в нашия професор. Уважаеми господин генерал, мили родители, драги приятели, на най-добрите, най-красивите, най-умните абсолвенти от правно-историческия факултет. Минаха тези години, когато за първи път вие влезохте в залите на първи и на шести корпус. Тогава бяхте много плахи. Питахте къде е залата, питахте този колега какво работи тук, попитахте уважаемия член-кореспондент Борис Васов, за съжаление вече не сред нас. Бихте ли ни казали кой предава по конституционно право и кой е Борис Пасов? Разбира се, годините минаваха. Вие се явявахте на изпитите. Някои съответно искаха по веднъж или по два пъти да се явяват. И ние си го обяснявахме, че вие много харесвате съответния преподавател и искате да се срещате с него. Ние се опитвахме да ви предадеме тънкостите на правната наука, на науката за управление в публичната администрация, на теорията на външната политика и международните отношения, основните проблеми на психологията, социологията, на комуникацията с обществото. И разбира се, да се разкриват историческите корени, за които изключително вълнуващо говори генерал Марин. Годините минаваха и ние се опитвахме преподавателите да дадем всичко от нас. Но трябва да ви кажа откровенно, че и ние нещо научавахме от вас. Ние, когато трябваше нещо по-добре да си служиме в персоналните компютри, ви питахме как да направим това или онова и коя нова стъпка в операционната система да приложим. И си казвахме и колко много знаят тези наши колеги. А пък заедно с това, вие ни ограмотявахте как по-лесно може да се приписва на ИП. Така че и вие нещо оставихте в този факултет. Разбирате, това е в шеговитата форма. Но вие оставихте стремежа към знания, оставихте упоритостта към освояването на материала, амбицията в конкурентната борба на живота да бъдете в първите редици. Нима малко говори факта, че при вашето влизане в факултета, в нашата библиотека имаше някъде около 6000 книги на английски език, подарък от Американската агенция на адвокатите. Сега тези книги са 2 пъти повече. И ако книгите на френски език, Droit International, Droit Public и така нататък, бяха просто най-накрая на рафтовете, то сега се оказва, че трябва да се чака ред, за да се ползва някоя литература. А това говори, че утре вие, където бъдете, дали с стогите на магистри, дали на висшите ешелони на публичната администрация, дали в социологическите или психологически агенции, дали на public relation в най-важните сектори на стопанството, на държавната администрация, вие винаги ще бъдете начало. Аз искам да ви благодаря за вашата упоритост, за това, че бяхме заедно в тези години, за това, че вие даже не изтърпявахте тогава, когато ние часовете трябваше да сливаме, тогава, когато трябваше един преподавател малко да закъсне, пък това малко ставаше по 15-20 минути. На нас ще ни бъде тъжно, колеги, без вас. Ние свикнахме и сега, когато се видиме, се поздравяваме.
аз бих казал, че в много отношения ние надхвърлихме служебното преподавателски и студентски. И колкото вие бяхте обекти на обучението, аз мога да кажа, че вие станахте и с обекти на образователния ни процес. Тъжно ни е, че няма именно с вас да можем да се срещаме така често, както и до сега. А предполагам, че е тъжно ще бъде и на дискотеките, защото дискотеките появихте ли се вие, знаеше се, че там ще да бъде много весело и много красиво тази вечер. И редица заведения, които като Езерец, благодарение на неговия собственик, който е тук, на Вароша, благодарение на неговия собственик, който е тук, при Градевица и така нататък. Бяха онези заведения, в които вие показвахте как можете да танцувате, какво можете и най-важното, не допуснахте никой от тях да попадне от указа за дребното хулиганство. Аз искам да благодаря на родителите, които са тук. Уважаеми родители, именно благодарение на вас факултетът се издигна. Именно благодарение на вас вие създадохте условие на вашите деца да завършат успешно. И може би в тези дипломи, които сега ще се раздадат на всички, е частица от вашето трудолюбие, за това, че ограничавахте някои неща. А пък ние ви благодариме, че посрещахте с радост телеграмата или телефонния звук. Изкарах по административно право 6, преди ми 600 лева.